Айде! Тука! Светли, айде! Светли! Йо! Айде, айде! Айде! Пусти се! Ванче, айде! Добре! Давай, Йоана, с нея! Гоша! Зад нея! Давай, раздай! Добре! Давай! Добре! Давай, Теди! Давайте, играйте! Криси, айде, бързо! Давай, Йована, ще я вземе! Давай, Йо! Тук, Хайде, дайте имена. Ей, Теди, защо спирате? Тук бяхте 2-1, защо спирате? Защо спирате? Дишай, горе, дишай! Съдята не свири, няма спиране! Горе главите! Горе главите! Криси, можеш ли, искаш ли? Смяна, Криси! Кристина, смяна искаш ли? Теди, почивайте, наредете се в две линии. Ние сме в защита, в две линии. 29 на 5. Момичета! Ще дадох цял маратон. Господин съдя! Момичета! 27 на 5! Има 2 минути! 29. Криси, горе! Готова, Криси! Горе! Тя е вънка, ма. Добре, сладка! Добре. Да. Чай, че то капи... Ела близко, по-близко до мен. Седи! Че като капи върху мен и се такова в камерата. На ръка играем, на ръка! Миме! Миме, айде! Теди диагонал с Мария, Светла и Йоана, айде! При съдята! Знаете ти хората! Айде, Ванче, с нея! Айде, момичета! Заедно! Айде, заедно, в една линия, говорете си! Айде, не изтървай! Айде, готово! О! Добре. Йо, взимай! Момичета! Ей, Светле, като е стърве, си имаше и газ. Съдията ви дава авантаж, възползвайте. Теодора, наредете диагонала сега до края. Теди! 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 Близко, по-близко, по-близко! Айде да стигне до Йоана! Честино, вземете схватката. Айде, Ванче! Лора, виж моята линия от тук и чак когато излезе това. Айде, Ванче, бутаме! Бутай! Давай, Деси, играй! До края, до края! До края, браво! Давай, давай! Не! Косана. Теди, по-бързо! Момичета! Айде, момичета! Теодора от тука! Теодора от тука! Теодора! Добре! Пас! Добре, нищо. Поздравете се! Браво!